до мен този път, както и предишните три пъти, застава отборът на Видин. Застават хора от Видин, отдадени на каузата Видин, които са готови да работят, почтени, умни, образовани, нормални хора, във всеки случай, с нищо не отличаващи се от всички останали, просто готови да отделят малко повече от свободното си време, от личното си време, за да направят нещо за цялата ни общност и не само, за да дадат своя дан за България, това, което могат да дадат като експертиза. Втори в листата е Тихомир. Той е познат на всички вас, общински съветник е от няколко мандата от ГЕРБ. Това е новият общински координатор на ГЕРБ във Видин. На трето място в листата е Валери. Него също всички добре познавате. Той е член на ГЕРБ от 3 години, секретар на община Видин в момента, юрист с дългогодишен опит. На трето място в нашата листа, в нашата листа е Мирослав. Мирал от Българчик, дългогодишен член на ГЕРБ, е общински съветник от ГЕРБ, инженер по образование, специалист в сферата на енергетиката и то с доста добри познания, тази сфера, която е много важна за българското общество в момента. На пето място в листата е втората дама в нашата листа, Ания Рютюнян, с особеното име. Ания е завършила своето средно образование във Видин и до 19-та си година е живяла в нашият град. Тя е преподавател, хонорован в УНСС и е човек, който освен с младост, красота и знания, ще бъде много полезен на нашата кампания и на всички, които ще обърнат фокуса си към Видин, защото тя може да ни научи на някои неща, свързани с политиката. Всъщност тя може много политици да научи на това, че в политиката трябва да има и морал, и етика, и малко по-различно поведение, така че ние залагаме на повече позитивни послания. Винаги сме се опитвали да го направим. Следващ в листата след Ани е доктор Благоев. Ангел е, предполагам всички го познавате, завеждащ на отделението по неврология във Видин от година и половина, с повече от 12 години стаж в сферата на медицината, работи в ИСУ, в Света Ана. Къде на друго място, Ангел? В тези две болници. Направи всичко възможно да заработи това отделение във Видин, отдели собствени средства, за да го приведе в състояние, в което да може да приема пациенти и работи и се грижи за видинските граждани. Така че той е още една придобивка за нашият отбор, която ще ни допринесе не само за да спечелим допълнителни симпатии към гражданите, а за да покажем лицето на това, което се опитваме да направим. Всъщност защо сме малко по-различни от листите на много други места и от листите във Видин, защото тук са хора предимно, които са, не предимно, а изцяло, които са свързани с Видин, с областта и с проблемите на хората. След Ангел в листата на седмо място е Румен. Предполагам, че повечето от вас го познавате. Румен, между другото, е и общински председател на организацията в Бойница. И заместник мед, и вещо лице в Видинският окръжен съд дълги години. Помагал е на много хора по разрешаването на заплетени каузи. И на последно място в нашата листа, което означава, че последното място не е най-маловажно. Всъщност е Александър Матеев, областният координатор на ГЕРБ. Листата има силна гражданска квота, в лицето на Ани, в мое лице, в лицето на Ангел и има силна партийна квота от много млади и мотивирани хора. Господин Матеев всъщност е примерът за това, че ние може да обърнем както пясъчния часовник и първият да стане последен и обратното. Силата ни е в това, че сме отбор, в това, че сме заедно.